Крила да имам, искам аз. Защо? Попита нечи глас. За да мога лесно, хей така, да си извися и нагоре и да полетя. Защо? Отново не разбра. Душата, с която някак си общувам без слова. Защото казвам ти отново, лесно ми се струва. Всичко ясно, отдалече да съзърцаваш ти, човече. Какво пък толкова не разбра? Ако имах аз крила, нямаше да виждам само през дупката в моята стена, а щеше да е като ясно като ден, целият ни свят как е устроен. Да го виждам, без да бъда част от емоцията тъжна, която като вълна се лее и всичко иска да залее. Добре. Сега може и да те разпрах. Крила ти трябват, за да бягаш и от минало и бъдеще да не се ограничаваш. Така ли каза? Повтори, за да знам дали съм те разбрал и всичко правилно съм проумял. Не точно. Но така май накараме да се замисля по-дълбоко за това. За кое? Отново не разбра. За това, че май изпитвам страх. Така. Но страха, нали, нормално е за вашата човешка душа. Така ли? Защо сега го казваш чак? Аз се боря от зори до мрак да го скътам някъде в тъмнината и да не го допускам до душата. Така ли правиш? Имаш право душата ти да пазиш ти, но да се страхуваш е нормално. Само не бъди в плен на този страх обикновен. Защо говориш така просто? Отново не го доумявам този път аз. Защото просто приеми, че страхът е нужен на моменти, за да може да ни съхрани от тежки грешки и беди. А не защото е велик и да го оставиш да те завладява. Завладее той за миг. Не е това целта на страха в твоята душа. Той е даден да помага, повтарям пак, да съхранява теб и твоята душа от поредната беля. Окей. Сега може и да те разбрах. Страхът е тук не за да ме завладява, а да ме предпазва и до някъде ограничава. Да, така е. Браво! Май го схвана. Нищо, че лежи си на тавана с кръстени крака и усмивка на уста. Да, така е. Схвана го и ти благодаря за важния поток от информация, който пак изля. Записах всичко и разбрах. От сега нататък, без болка, страх, ще крача по земята наша, но ако пак ми се прище, ще ти звънна за едни криле. Вълшебен ден, чудодейци!